Искаш да разбереш как преминах от това към това? Моята тайна. Колагенов бутер, който помага да изгладиш деколте и шия, както и фините бръчки, и не само фините, както остарялата, изсъхнала и отпусната кожа по цялото тяло. Защото този колагенов бутер има достатъчно съставки, както и достатъчно колаген, който да направи кожата ти сочна и свежа, съответно и ще се подмлади. Аз съм на 48 и изглеждам по този начин. Можеш да видиш моята шия и деколте. Това е, което ме помага да се справям с отпускането на кожата и с възрастта. Защото, особено за дами, които са в перименопауза или вече са влязли в менопауза, това е средството, с което да съхраните кожата си свежа и млада, защото точно в този момент тя започва да повяхва, започва да губи еластичността си, както и хидратацията си. Колагеновия бутер е това, което ще ви помогне да съхраните кожата си млада. Даже и да не сте се грижили до момента за нея, бъдете сигурни, че ще имате този прекрасен резултат. Може да поръчате от линка в описанието.